Мълчугани от 5 видински детски градини и филиали, Зорница, Щастливо детство, Здравец, Синчеци, Вида, премериха сили в детския футболен турнир, който се проведе на обновения терен до закритата лекоатлетическа писта. Организираме турнира за първи път към нашия клуб. Към детските градини имаме около малко над 100 деца. За съжаление, не всички успяха да присъстват днес. В една от градините имаме и шарка, но както виждате, става хубав празник за децата. Всички се радват на новите екипи. След малко ще бъдат наградени с купи. Имаме диджей, аниматор. Заснеха ни мероприятието с дрон. Надявам се всички да са изкарали страхотно. Според регламента на турнира, мълчуганите играеха по две полувремена за общо 15 минути, предвид възрастта на участниците между 4 и 7 години. Разделяме на две полувремена, по 7-8 минути играят. Зависи, когато са по-малки на възраст децата, пускаме по по-голям брой състезатели. И общо взето целта е децата да се забавляват, не, няма състезателен характер. Спортното събитие без благотворителна цел в подкрепа на кампанията Дари щастливо детство на Йоско. Турнирът беше организиран и се работеше по организацията много преди да се запознае с Йоско, но в последствие ми дойде идеята, че можем да помогнем, като главната идея е деца помагат на деца. Мисля, че колкото и малка сума, малка или голяма съберем, се надявам да му помогнем поне малко на Йоско. Вие се запознахте с него, той е страхотно дете. Надявам се и за в бъдеще да присъства на наши мероприятия. Йоско е 11-годишно момче от Видин, което страда от прогресивна мускулна дистрофия. Детето е диагностицирано на 4-годишна възраст. Заболяването е нелечимо, но с оперативна намеса състоянието на детето би се подобрило значително. Семейството на Йоско вече има и оферта от клиника в Истанбул, която е на стойност 15 500 евро, сума, която трябва да се умножи по 3, тъй като са необходими 3 операции. Здравейте, хора, аз съм на 11 години и се казвам Йосиф и уча в училище Петото ОУ Иван Вазов. Кой ти е любимия предмет в училище? Любимия ми предмет в училище е информационни технологии. И ако ежедневието на здравите деца минава в забавни игри, Йоско трябва всеки ден да е в залата за рехабилитация. Ходиме и на рехабилитация всеки ден. На пътека, колело, кростено жоро и стена, не, и на стена и на едно трупче, където вдигам едно нещо. Гири. Йоско разказва, че е смело момче, което не се страхува от операциите, които му предстоят. В детските си мечти иска само едно. Да оздравее. Кметът Огнян Ценков също застана зад каузата и връчи лично дарение на 11-годишният Йосиф Станимиров. Здравей, Йоско. Всичките за подиснете са за теб. Ние всичките подиснете и съм сигурен, че ще оздравееш. Ще бъдеш щастливо дете и ще играеш футбол шептическа топка като останалите деца. Аз също лично ще направя своя жест на подкрепа и правя лично дарение. Заповядайте. Към необходимите средства. Отборите бяха наградени с купи, като първата бе връчена от Йоско, а останалите от кмета Огнян Ценков. Двамата награждаващи също бяха отличени с купи, които им бяха връчени от Светослав Петков. Ценков получи отличието с благодарност за приноса към развитието на футболен клуб Пегас Спорт. Като кмет на община през тези вече близо 4 години съм събрал естествено във възможности, които имахме в всички сфери да помагаме. Ние община Видин и считам, че специално в спорта, в детско-юношеския спорт, така успяхме да постигнем много неща. Показателно, че днешният турнир и най-вече хубавото е, че той действително е в подкрепа на Йоско. Децата от малка също трябва да
научат да бъдат съпричастни и да бъдат така насочени към благородни благотворителни каузи. Събраните средства от благотворителната футболна среща ще отидат за лечението на Йоско. Как се дига купец? Пускай долу. Айде всички, готови сте и любители.